Добро утро! Епизод номер 266 на сутрешното предаване за менеджери. Аз съм Пламен Петров и темата за тази сутрин е не мога да оправя всичко и затова няма да оправя нищо. Това е нагласата, която забелязвам, че се появява на радара на менеджерите тогава, когато имат да свършат прекалено много неща с прекалено много хора, да се синхронизират прекалено много усилия и задачи и в един момент работата изглежда като един океан от работа, който трябва да се свърши и хората се отказват още преди да са започнали. И се появява именно това. Къде е ментално, къде е вербално, не мога да се справя с всичко и затова няма да се справям или няма да оправя нищо. Сега, като менеджер може да направите поне две неща. Тогава, когато усетите или че при вас се появява такова желание да зарежете всичко. И забележете, че желанието да зарежете всичко се е появява в моментите, в които е така по-мъгливо положението, няма светлина в тунела, давате много, обаче не усещате усилията ви да дават реален резултат или имате усещането, че хората, които наистина се раздават на максимум, се борят на пръсти, а около вас има стотици хора, които така са в едно като ни спящи мечки, нали, къде вършат нещо, къде не вършат нещо и съвсем нормално е в един момент да ви писне и да спрете преди да сте стартили с истинската работа. Та, двете неща, които може да направите, на първо място да се фокусирате единствено само върху нещата, които може да оправите. Това на първо място. Тъй като, нали, в един момент липсата на надежда се или така, надеждата изчезва тогава, когато виждате, че дори да си свършите вашата работа, това няма да окаже голям импакт и положително въздействие върху цялата организация, върху всичко, което се случва и затова се отказвате преди да сте започнали. Но първото нещо, което може да направите е да се фокусирате на 100% върху това, което зависи от вас. Това, което ще се случи, е, че това, че вие не виждате надежда, не означава, че няма надежда нещата да се случат и в един момент всички сили, отдели и всички менеджери около вас наистина да почнат и те да си вършат работата. Но освен така малко по Дон Кихотовски, с известна доза наивност може би, но то по-скоро не толкова наивност, колкото доверие в процеса, че нещата ще се случат така или иначе. Тоест, първото нещо е да се фокусирате върху това, което зависи от вас. Това, че не може да оправите всичко, не означава, че не трябва да оправите нещата, които са в вашата сфера на директен контрол и влияние. Две неща ще ви даде това нещо. На първо място ще усетите видимо, ще видите какви са резултатите от вашата работа, но измерението е какво сте свършили вие от това, което имате да свършите, а не какво сте свършили вие спрямо това, каквото въобще трябва да се свърши в цялата организация. Защото ако се сравнявате спрямо втория критерий, съвсем нормално е да има обезверение, изтощение и загуба на вяра и надежда, че някаква промяна ще се случи или тази промяна, която е планирана да се случи, наистина ще стане реалност. Така че първото нещо е да се фокусирате върху това какво вие може да направите и първата полза, която ще забележите е, че всъщност като си планирате нещо и положите усилия, резултатите няма закъснение. Той ще има, директно ще имате видимост за себе си. От друга страна, естествено, и удовлетворението и радостта от постигането на самите резултати. Второто нещо, което може да направите като менеджер в този случай е да провокирате хората си от вашия екип да направят същото. Въпреки, че е много работата, въпреки, че е трудно, въпреки, че става бавно, въпреки, че е много объркано, да ги поканите, дори не просто ги поканите, а да изискате хората да се фокусират върху това, което зависи от тях. Да направят правилното нещо
като това не означава, че всичко ще се нареди автоматично, но това със сигурност означава, че ще им фокусира вниманието върху това, което могат да правят, а тогава, когато са с фокусирано внимание, ако си спомняте от предишния, в някои от предишните подкасти ми бях разказвал една история за изследване, където в един дом за възрастни хора там правят изследвания, установяват, че тези, които имат усещане за контрол върху избора си, т.е. какъв филм ще гледат вечерта, какви цветя ще имат в стаята си и така нататък, хората с придобит контрол или по-скоро дори с усещането за контрол, че могат да контролират обстоятелството около тях, всъщност имат по-добро здраве, чувстват се по-добре и така нататък. Така че първото нещо и първият индиректен бенефит за хората от екипа ви, когато се фокусират върху нещата, които зависят от тях, е, че всъщност ще придобият усещане за контрол, че нещо все пак се случва. И естествено и индиректно, въпреки че една лястовица пролет не прави, ще окажете най-вероятно и влияние върху екипите, които не менеджирате директно, хората, които не работят и не са ангажирани директно във вашия екип, но така или иначе, заразяването по отношение на това дали някой работи ангажирано и се радва на работата си, или пък само мрънка, оплаква се, обвинява другите, и двете неща са заразни. Така че въпросът е какво ще изберете. И тук парадоксът е, че нищоправенето изглежда малко така привлекателно и нали, мрънкането, но въпросът е тук вие като менеджер, всичките оплаквания, които имате от хората си около вас, да ги лиснете не като оплаквания, а просто като рискове, като възможни рискове. И примерно нали, нямаме достатъчна информация добре, нямаме достатъчно хора добре, нямаме достатъчно ресурсно обезпечение окей, добре. Това не са причините, поради които не може да се свършите работата. Това са рисковете и ограниченията в рамките, на които трябва да се свършите толкова колкото можете. Това е положението. От тогава, когато промените фокуса на внимание от хората си от това да гледат на всички препятствия като на причини защо няма да се случи, вместо на причини за неслучването, погледнат като на рамките в рамките на които или ограниченията, при които трябва да се свършат нещата, които са планирани, без да се вършат чудеса, но просто да направят правилните неща, тогава тези усилия, това поне което аз забелязвам, всъщност са заразителни, защото оттам се поражда ентусиазма, оттам се поражда усещането за принадлежност към екип, оттам се зараждат всички неща, които са ценни и дават стимул на хората да работят, но всъщност не са неща. Тоест, както и друг път съм изподелял в подкаста, истинските неща в работата всъщност не са неща. Това е уважението, прозрачността, усещането за принадлежност, свързването, качествената комуникация и така нататък. Така че, независимо дали мислите, че имате силата да промените всичко, със сигурност можете да промените или да оправите нещата, които са в непосредствена близост до вас. Тоест, дори да не можете да оправите всичко, може да оправите нещо. И тази реплика, нали, която аз чувам хората тогава, когато нали, с най-добро намерение искат да се свършат работата, обаче в един момент може да са обезварени, объркани, загубили надежда за това, което предстои, е, нали, щом не мога да променя и не виждам как може да се промени всичко набързо, нищо не става набързо. Всъщност, тогава, когато към всеки един проблем, който имате към момента, ако добавите време, тогава трагедията, която мислите, че имате в момента, твърде вероятно е да се превърне в комедия. И така, това беше за днешния подкаст. Той скане ви от режим на това не мога да оправя всичко и затова няма да оправя нищо. Да влезете в режим не мога да оправя всичко, но със сигурност мога да оправя нещо. За вас и за вашия екип. Това беше за днес. Хубав ден ви пожелавам и до скоро.